Здравейте на всички! Искам да ви споделя моята история. Аз се казвам Десислава Милчева. Преди години преживях катастрофа и изпаднах в безсъзнание. След няколко дни на мен ми се отключи дарба, за да виждам миналото и бъдещето. Аз свързвах отключването на тази моя дарба с катастрофата. Виждах чрез картини как мои приятелки извършват определени действия и как им се случват определени ситуации. И моите приятелки след няколко дни ми споделиха, че са им се случили същите тези събития, които видях преди няколко дни чрез видения. Аз имам способността да виждам архангелите и духовете на починали хора, както и да виждам болестите на хората. Преди много години моя приятелка, която беше собственичка на духовен център, ме покани в нейния духовен център и искаше да ме запознае с нейни приятелки. Когато разговарях с нейните приятелки на лични и духовни теми, в стаята ми се яви дух на починало момиче. Духа на починалото момиче ме помоли да предам информация на жените. Аз попитах жените, коя от тях имала дъщеря, която е починала преди известно време. Една от жените се сподели, че нейната дъщеря е починала преди една година поради заболяване. Момичето, което ми се яви като дух, ми показа чрез видение в едната си ръка невидима броеница, в другата си ръка невидима кърпичка. Аз споделих на жената моите видения. Жената ми сподели, че преди една година нейната дъщеря е била много болна и е била в болницата. Майка ѝ е подарила кърпичка със светена вода с пожелание за да оздравее. След известно време момичето не е успяло да оздравее от болестта и е починало. Когато са погребвали момичето, са го погребали с броеница в ръка, защото така е решила майка ѝ. Исках да ви споделя друга моя история. Преди много години, когато вървях по улицата и вървях към фризьорката ми, аз усетих в стомаха си много лошо предчувствие. И усетих, че не трябва да продължавам да вървя по тази улица. Смених маршрута и минах по друга улица, стигнах при фризьорката ми, когато тя започна да ме подстригва във фризьорският салон. Влезе друга жена, която сподели, че на съседната улица една стара къща се е срутила и полицията е отишла за да огради района, за да предпази хората от опасност. Аз осъзнах, че Бог ме е спасил чрез отрицателното усещане по интуиция, което ми е изпратил и ме е предупредил да не минавам по тази улица, защото къщата ще се срути върху мен, ще стане инцидент и по този начин той ме е спасил. И искам да ви споделя една друга моя история. Преди известно време бях поканена от моя приятелка да бъда гост на нейната сватба. Тя желаеше да сключи църковен брак с нейният мъж. Когато бяхме в църквата, свещеника започна да произнася молитви, за да венчае в църковен брак младоженците. Аз видях как ми се явява Исус Христос в църквата, видях чрез видение Исус Христос, там където се намира тавана на църквата. И аз се развълнувах и споделих на моят мъж, че ми се е явил Исус Христос. Той забеляза, че в църквата още няколко човека гледат нагоре към тавана и ме попита дали тези хора също виждат Исус Христос. Аз му споделих, че тези хора не виждат Исус Христос, но усещат чрез интуицията си вътрешен импулс и може би ясно знаене да погледнат нагоре към тавана. Исус Христос застана до младоженците. Аз видях как Исус Христос ми се явява облечен с бяла роба и венец на главата. От едната му страна имаше един ангел, който е облечен също с бяла роза и венец на главата, а от другата му страна имаше друг ангел, който беше облечен по същия начин. Искам да ви споделя друго събитие. Преди много години мои приятелки
искаха да ме запознаят с техен приятел и дойдоха при мен в моят духовен център. Когато се запознах с този мъж, аз му споделих, че имам дарба, споделих му, че архангелите съществуват и те могат да му бъдат полезни, като го изчистват от отрицателна енергия, като го лекуват или като му помогнат да се справи емоционално с негови проблеми, ако има такива. Мъжът ме помоли да му дам молитви, чрез които да се помоли на Архангел Рафаил и Архангел Михаил да го пречистят от отрицателно влияние и Архангел Рафаил да го излекува от негови болести. Архангел Рафаил е лечител на хора и животни, а Архангел Михаил изчиства отрицателна енергия от хората, изчиства духове и може да зарежда хората с енергия, ако те нямат достатъчно и ако го помолят. Когато мъжът се помоли на архангелите да го пречистват от отрицателна енергия, той започна да се прозява. Той се прозяваше много често, през няколко минути, и ме попита защо се прозява. Аз му обясних, че архангелите имат много силна божествена енергия, която не съответства на отрицателната енергия в хората и затова той започва да се прозява толкова често. След като Архангел Михаил и Архангел Рафаил го пречистиха от отрицателна енергия, мъжът ми сподели, че е усетил в себе си голям прилив на енергия, че е усетил как се е освободил от товар и е усетил спокойствие и лекота. След известно време мъжът отново дойде в моят духовен център и се помоли на Архангел Рафаил и Архангел Михаил да го пречистват от отрицателна енергия и да го лекуват. Когато Архангел Рафаил започна да лекува неговите заболявания, аз видях, че Архангел Рафаил застава зад него и започва да лекува главата му и главоболието му. Аз попитах мъжът дали го боли глава и мъжът ми сподели, че от няколко дни го боли глава и не се чувства добре и че е настинал. След това Архангел Рафаил го лекуваше известно време и мъжът ми сподели, че се е почувствал по-добре. След това аз видях как Архангел Михаил изчиства от него отрицателна енергия, която е много и която е от сив цвят. Попитах мъжът дали преди няколко дни му се е случило някакво отрицателно събитие, дали е бил разстроен за нещо или разгневен. Той ми сподели, че се е изкарал с неговата приятелка и са спорили няколко дни и е насъбрал много гняв и отрицателна енергия в себе си. Затова Архангел Михаил е пречистил тази отрицателна енергия от него, която има сив цвят. И мъжът ми сподели, че след като Архангел Михаил го е пречистил, той е усетил отново лекота в себе си. След известно време този мъж отново дойде в моят духовен център да се помоли за лечение към на Архангел Рафаил и за пречистване от отрицателна енергия на Архангел Рафаил и Архангел Михаил. Аз видях чрез видение как Архангел Рафаил лекува гърбът му и попитах мъжът дали усеща болка в гърба си. Той ми сподели, че от известно време посещава спортна зала и преди няколко дни е започнал да вдига тежести и е усетил натоварване в гърба си, в рамената си и усещал болка. Архангел Рафаил го лекуваше от тази болка и след това мъжът ми сподели, че вече болката му е намаляла, след като Архангел Рафаил го е лекувал и е усетил отново лекота, след като Архангел Рафаил и Архангел Михаил са го пречистили от отрицателно влияние.